гузам пак, аз има много пас. Правя гузам вас и се кефя, ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Верно 9.1 и сега ще играя на една много яка игра. Cube 2 Sour Braten Furen. Това е една много добра игра. Със сигурност ще ви напомни на Serious Sam, защото има... Не знам какво точно подобно има, но на мен много ми напомня на Serious Sam. Да, нека изтеглим всички тия глупости тук. Може би Химия правил геймплей, не знам дали го е качил геймплея, не? Но отскоро от Baker Chase доста хора играме на играта. Много е добра според мене. Може би малко звук ще пусна. Само. Нека ме убият, няма значение. Да, убиха ме. Нека просто имаш. Добре, окей, така. Това бие с червените абсолютно винаги, независимо от код борса, винаги другите ти излизат, че са червени. Това е добре. Защото така може да се представиш, че се бие също ЦСКА. Някакъв гаден звук се чува. Къде го правя от сигурно Sound Channel и Music Volume. Окей, нека продължим сега с играта. Много е добра според мен. Но тук бих един пич. В момента игра на един мод много готин. Играте по отбори и се избивате с един куршум. В смисъл, имате само едно оръжие и това е тази пушка. Това ми е на мен любимия мод. Някой ще каже, че това е копия на CS. Както винаги ще има някой, че го каже, но нищо, това... Нека да речем, че всички FPS-ата са копия на CS. CS е кралската игра, тя е просто неповторима. 1.6, тя е просто класика и уникална. Няма друга като нея. Това всичко беше сарказъм. Много голям. О, айде. Мапа е да го игра в момента се казва Венеция. Много е добър. Аре, той избега тук. Тук могат много добри джъмпове се правят и много добри хетове се цепят. Може да направите допълнителен джъмп с изстреляне. Тия пичи се сдуха, значи така просто. Цак, виждате. Виждате, като просто стрелна, ако се издигам, обаче много малко. Във въздух се издигам, още повече мога да променя траекторията си. Вижте. О, what the sh... О, yes, motherfuck. Тук всичко е въпрос на някакви рефлекси. Сеност игра... Сеност игра CS с АВП, обаче с обикновен мерник. А, той е мъртъв там, аз го стрелям. А то е умрял. Добре, добре. О, да. За малко. То ми е пълно много мазно. Играта е много добра. Между другото, като говорим за Serious Sam, скоро мога да започна геймплей на нея, но не съм много сигурен, ще видя. Може да си изтегля The First Encounter или The First Encounter HD. Ще се преценя какво ще изтегля. Но въпросът е, че играта е много добра Serious Sam, който от вас не е играл, които от вас не са играли са просто... Много са пропуснали. Това е една уникална игра. Всички знаем за какво става въпрос. Мултиплеер мога да правя, не знам, ще видя как ще ги правя. Но да. За малко ще го оцеля прозорец. Нищо. О, то за малко пича. Това като терминатор някакви звуци.
първият терминатор или втория. Не си спомням. Пяу. Пяу. Аре. Оу, то как ме онареле. Еле, оооо, тъмо се спалах и го убих това, без искам даже. Те вече са мъртви ти обаче, аз се... Оооо, от моите ли убих, бе, не? Важи бе, бъде гати гаф, да убия некои от моите. Тук даже десния бутон мога да се скача, де? Аз бъде се стреля. Оооо, некъв дъбъл кил си направихме. Просто мега мелето става тази игра. Вижте как се избуствам така леко. Сега бе така скаша. Бам. То вече голнаха преди да дойда. А не, нищо не правя. Само се разхождам, виж, имам 22 фрага само. А още няколко минути снимам. Това мъртъв вече, ама нека си стрелям към него. Оооо, това еш добро! Това бах ти пълна мудри. Не, това пича много късно дойде. Майка ви, бе. Това моя му уби, май! А, не. Ако ме беше убил някакъв мой, да ме още ме спамай, вече съм умрял. Ай, бе, мога отсе този жокър. Пах ти жалки, дете. Оооо, то ми го взе. Видете ли как скача това просто? Да, добре. Пойма, приготвим скок. Цак, цак. То, къде ти дея, what the fuck? Гел! Оо, земи! Оо, земи! Headshot, bitch! Е, това вече съм гъджа тук. Е, да, 10 човека срещу мен, фой фа. Парти на червените, се скари такива. Оре... А, да, да, да. Оооо! Но ти ме разбиват направо. Бам, леле! Оооо, пре, бако това да влезе! Пре, бак доста кретени тука. Оооо, този питалище ме оцеля, обаче се промених траекторията. Е, това най-готвито, че с стреляле може да се промените траекторията на движение във въздух. И по този начин, кой не ви стреля, просто има много малък шанс да ви нацепи. Оооо! А моя беше точно до него и можеше моя да убия, не него, ама нищо. Топа срезачка с кемп, къде ба майка? Още някакви добри кило да направя. Оре. О, ес! Майката. Да, гледай, е, кемпинг! Е, сега шутира там ще тебе, майката, аз ти кам. Е, са, е, са, просто лошо се пише неща, аз ни тъп. Аре, са, кемпи, бе! Бах тъпите кемпари. Сто се самоубихме едновременно. Вземи, бе. Резачка мен. Ева резачка мена, бе. О, ес. Ладка. Ей, пак се му убихме с това. Е, тука вече ме изнесаха много мазно. Е, да, тука само червени гледам нещо.
Дай го. О, нищо поне. Гай го, срезачка ми идва, е! Гай го, е, бати нещастника, е! О, това го скочих без проблем с буста. Е, гаджан, аз ще биха ни отново. Нищо, аз пром. Аз пром. О, така е мръзачка, готин. О, виж му, какъв готин, а? О, нещо, аз ще ги насерем, аз ще ги насерем, аз съм сигурен. Е, сега вече игра от лошите, така че... Аз съм лошо момче. О, мадафак! О, взей моето момче. Да бива маката. Ева, верно ли бе? За малко. Ето, пич за малко, аре, пич. На това къщичка не съм влизал, сега да видим. Има нещо интересно. О, е. Ето, пич, как се размина така, е? Пак ли се размина? А, некой го убил обаче преди мене. Добре, то. И кажи това честно ли, е? Имбадота рум, дай го сюда. Пам! Пам! О, моя го убих нищо. Моя ли съм убил? А не, не съм. О, не съм убил мое. Екстра. Имбадота рум 23. О, земи. О, земи. О, за малко е! Леле. То беше гъджа. То просто, ако го беха целил, това ще бъде най-брутален кил. Някога. Ще да бъде най-бруталното нещо. Тук пак нямаше никой в балкона. Пристойно трябва да има никой в балкона винаги. И той трябва винаги да бъде пълнат от мене! Това пича го... О, майки ти! Това пича го онах много мазо. Тук важното е да си бърси, да имаш рефлекси, това е важното. Или просто да стреляш, да знаеш къде стреляш. Е, вижте, те пичо имат повече рефлекси от мен. То убих ли го? Е, не, не съм. Майка ти. Той е толкова бърз, че даже и мазачо не би го цел. То пич малко умен. Добре бе. Моя за малко. Губи еднакви ми пиша на скайп, дай господа. И то клип свърши след... Сега ще ви кажа кога. Аре, искам да направя някакъв готин кил, е. Аре, бе. Аре, бе. Не мога да убия двама, трима даже. Един го убих. Това е добре. Добре, убих един. Това е. Това е всичко от мен. Радвам се, че гледах тоя клип. И довиждане до следващия път. Моя пич, гледай го. Бам. Не, те го убиха вече нищо. И това е всичко от мен. Радвам се, че гледахте тоя клип. Това е рандом. Просто тия. И скоро чакате още такива. Довиждане. Аре, бе, майки, бе.